Σήμερα στο τρίμερο είναι μάτς του Πεταλανέζα σε τον τρίτο φτέσκα κατηγορία η ίδια τρίτο φτέσκα κατηγορία να φερεράτια τα Δοφερή Εντίν Μπεσπόρεν Σαμπιόν Αμπόρας κατά κέτς φερεράτια. You think you know me. Започва този мач. Може да бъде спечелен само с предаване. И победителят ще бъде първия някога безспорен шампион на федерацията. Ще бъде с двете тежки категории. Сега дамата. Дамата бъде с метеор. Тъмчено силово отръчване. Ще метеор дамата. Този мач е да бъде спечелен с туш, с отбояване, с дисквалификация, с туш, спечелен с предаване. Дамака на Фелдера ще намалят с това. О, не! И сега Дамака! Дамака опитва STF. STF топ. Той го стави. Ще се предаде член метала. Ще се предаде член метала. Ако се предаде Дамака там, но член метал ще бъде по съседят. Той ще бъде член метала. И ще бъде по съседят. Бъде член метала. И Стефан, сега Дамака! Дамака ще бъде член метала. Дамака ще бъде член метала. Дамака ще бъде изпълнен. Сега Дамака се засилва. О, какъв удар браво. В приема ще не метава. Сега Дамака. Работа се за нещо, не знам и аз какво е. Ще метава си ста. Дамака се спуска пара асист. Ще метава. Боже ще има изи на земята. Сега те. Добре, добре, той се справя. О, Дамака се да приема. Ще не приема. Ще метава пара на земята. О, сега имаме захват за ръката. Захват за ръката, ако ще имаме това съпреди, Дамака става неоспорен шампион. Ако ще имаме това съпреди, Дамака става неоспорен шампион. О, какво пара си? Еба, му, мамо. Ще имаме това. О, мили боже! Метал скокопи от защитата! Метал скокопи от защитата, това беше катализирано. Метал скокопи или супер метал скокопи. Дано ще не дава, но това отгова Данака. О, мили боже, метал скокопи е долу, Данака е супер. Но ще не метала, ние може да победи Данака, ти ще раче метал хваща, това ще бъде. Перегри, перегри, Данака е разбит, но да ми като ще метала, не може да победи скокопи Данака, ако не знаеш. Сега ще метала. Мисля, че прави пълен Нелсън, както Данака на земята. Няма значение, че Данака е много по-висок от нея. Когато на земята, защото няма значение. Данака, Данака, ще се предаде. Ще се предаде. Едно! Данака не опада. Данака губи. И ще има едно такова шампион. Това ще стигне. Но Данака ще стигне ръката. Данака ще стигне ръката. Ще метала, ще се стане неоспорен шампион в федерацията. Но Данака, Данака показва. Си мисля, Данака се повдига. Данака се повдига. Лева рака сила! Това ще е метала! Който може би има съвсем малко виждан с този пълен мяко. О, мили боже! Данака с заключен натиска ще има ръката толкова ръката. Но! Ще е метала! Ще е метала! Се хвата за въжета, дами господа. Това ще е метала, се хвата за въжета, с който принуди Данака да го пусне. Защото ти си от такива правилата, Данака няма. О, не! Данака! Данака! Данака, това е! Може би захапката на Данака! Захапката на Данака! Другата му топ! Хвата предаване! Той се дъпа, ще метала далеч от лъжетата! Но ще не е метала! Той се дъпа, пусера се и стигна лъжетата от това! Стигна лъжетата и сега така Данака да пусне ще не е метала! Дядете, какъв матч до предаване! Толкова хватки до предаване сме наблюдавали никога! О, мили уже! Акео! Акео! Това може би ще бъде края, ако матча имаше тушове, но не, той няма, Данака не може да тушува, ще не метала. О, отново, отново този път огъва ръката на ще не метала и главата му.
No, čujeme to, že karate, aká to je. Gol, skôr nejaký ten, skôr nejaký ten, už tým momentu. No, čujeme to, že tým sa zvonu, iba si ich analýzol, pokiaľ sa ja tak dal, kde? Tak ači tam ako je, dúže, no, čo si to zvonu, Sega Danaka, Danaka, do toho to kľúčova niečo. No, to znovu do Nenga, Danaka to kľúčova kľúčova, on to našuje metala. Je to aj kľúčova. Sega, to je sega, zadná potiečka. To bola Brianinova futbol, no nie je tuk, nie je tuk Danaka. Vyskúda, a on je možno Danaka, o, kako, ako, no. Kľúčova našuje metala, to je kľúčova, to si stoko, no, potiečku daj tam. Sega, Danaka, zima, medalňa z toho tukňa ma diskvalifikáci, to zimač. Ima novu maču, tako da ne mogu diskvalifikaciju, ima to znači maču, može se već samo spredne. O, kako da je kraka, dame i gospoda. To je, no, upravno, druga kraka na boja šne metala. Kraka na boja šne metala, upravno, zbite toka mnogo kvaci put, kako je kraka. I skoro se rada, kako je kraka, se rada toka putički. O, mili bože, no, to je go, to je go, šta? O, to je, to je, suko, nekaj den. Što se preladili, što se preladili, Danaka. Što se preladili, to je, možda što se preladili, što je metal, što se ne pojme nekako bez ponašaka. O, Danaka su da tu pojaka, tu da tu pojaka, je ispravaca da tu gdje, u ta zahvatka. Gaš, je metal se ispravlja, o, Danaka sa nekako, u kurb 6, koje to svoje, na gaš, je metal na zemata. O, mili bože, što je metal, to je prva Danaka, on to ispravlja se kvarnje za sva zemata. Što je metal sa srednik, ja, ali suka, o, kako paraš, što će oficije to, to će oficije to, može da mu još čupi nešto. Danaka je napravo raz bit. Ne, to sme si volal Danaka vo pociča! Kutu si jaká! Pociča kakavo! O ne, Danaka! Danaka za kľúč... O, pitova môže byť STF! STF za Šlemetala! Ako sa preradne za Danaka stáva bez pojeden šampión! Či sa preradili Šlemetala! Či sa preradili Šlemetala! Ili nie? Hop, Šlemetala! Šlemetala sa predáva, dámy gospodá! Šlemetala! Kičit, hej!